Измерването на параметрите на дисплея на Nexus 7 извършваме чрез калибратора Spider 4 Elite, който свързваме към нашия Alienware. Стартираме менеджера за управление на колориметъра. Виждате, че бихме могли да увеличаваме дублирания десктоп от нашия таблет. И това ни позволява да извършим тези наши измервания. Избираме нормален цветови обхват и white LED, тъй като нашия таблет е точно с такива параметри. Виждате, че размера на екрана за поставяне на спайдера е доста по-малък при таблета в сравнение с същите размери, каквито би трябвало да има на екрана на лаптопа. Затова правим следното. Увеличаваме доколкото можем големината на този водач. Мисля, че това е достатъчно. И поставяме нашия калибратор на този екран и вече бихме могли да стартираме програмата за измерване на параметрите на дисплея. Ето, програмата е успешно стартирана. Виждате смяната на прозорци с различни цветове и индикатора на калибратора за работа. Този процес трае около 5 минути, затова няма да го коментираме по-нататък, а ще видите в края на това представяне резултатите от измерванията.